Здравейте на всички! Днес ще ви покажа още няколко упражнения, които са подходящи за затваряне на диастазата, за прибиране на корема. Ако вие нямате диастаза, може да си започнете направо от второто видео. Мисълта ми е, че правите първото, след втората седмица редувате номер 2 и номер 3, като може да си ги редувате през ден. Единия ден правите номер 2, на другия ден правите номер 3. След известен период вече включвате и тези упражнения. Искам само да подчертая, че на местата, където казвам, че упражнението се прави 10 повторения или 5 повторения, с времето вие трябва да си ги увеличите. Където са 10, да стигнете до 15 или до 20, където са 5, да стигнете до 8, до 10, до 12, доколкото вие имате възможност и се чувствате готови. Това става постепенно, не изведнъж, затова ние започваме с по-малки повторения и с времето вие си увеличавате броя на повторенията, но задължително трябва да го увеличавате. Пак казвам, упражненията могат да се правят всеки ден, без изключение, но вие си преценявате и решавате колко пъти да ги правите. Може да ги правите 5 пъти в седмицата, може да ги правите 7 от 7, вие си преценявате, но най-важното е да си увеличавате броя на повторенията. Започваме с първото. Лягаме, повдигаме краката. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тук отново са 10 повторенията. Моето килимче малко се парзаля. В следващото упражнение ще си ползваме топката. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. По принцип, ако ви е трудно с топката, има и друг вариант на упражненията. Вие преценявате, аз ще ви го покажа, вие си преценявате кое ще си правите. Другото е така. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Като тук трябва да ги направите 20. Ако в началото не можете, правите отново 10. След това увеличавате. Следващото е, слагаме ръцете под дупето, изпъваме хубаво кръченцата и започвам. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. И последното упражнение е карането на колело. 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10. След това връщате посоката и пак си правите 10 в обратната посока. Ако в началото ви е трудно и не можете до 10, правите примерно 5 в едната и 5 в другата. Пак казвам, тези упражнения се правят на по-късен етап, защото те натоварват много повече тук долната част на корема и задължително трябва да се правят след видео номер 3. Много скоро ще ви покажа едно друго видео с упражнения, което е комбинирано с диастаза и лордоза, защото в повечето случаи те вървят ръка за ръка и двете се получават при бременност, при слаба мускулатура на гърба и на корема, при слаба съединителна тъкан. Те се получават в последствие и на наднормено тегло, на неправилна стойка, специално за лордозата, но в повечето случаи се получава при бременност, защото тогава мускулатурата е по-слаба от тежестта на корема и тогава се увеличава наклона на извивката на гърба и се получава тази